Следващия номер. Отново Бизе, отново Карпен, отново Герия Гашева, отново свиране от на флейта, но си смената. Сигитиля. Сигитиля да е вид Сега, ако затанцува, не знам. Така, този обаче е вид танц. Този, този вид танц е с едно хике. Това се нарича Манзинята е битие, неизвестен происход. Не се знае какви са да Почвам да се плаша. Значи всичко това е изброено до тук. Танц, питие, хлейта, певица, води към безразборна любов. I'm <laughs>